Добре дошли в клиентската зона на Мултиспорт, с помощта на която можете лесно да управлявате всички мултиспорт карти във вашата организация. В следващите няколко минути ще ви покажем как работи платформата и кои са основните й функции. Ще получите имейл за достъп до клиентската си зона. Той съдържа директен линк и вашето потребителско име. След като създадете парола, ще можете да влизате по всяко време през страницата за логин. За бърз и лесен достъп до всички функции на клиентската зона, използвайте актуални версии на браузъри като Chrome или Mozilla. Менюто в клиентската ви зона е разделено на няколко главни секции. В секция Карти виждате и управлявате всички активни и неактивни карти за текущия месец. В Заявки можете да поръчате нови карти и да прегледате промените по картите, които влизат в сила от следващия месец. В раздел Финансова информация получавате достъп до фактури, плащания и обобщени данни за разходите. От опция Контакт ще видите начините за връзка с нашия екип. Можете да поръчвате нови карти до определена дата в месеца, която за ваше улеснение е обозначена на всяка страница от клиентската зона. Можете да активирате или деактивирате вече издадени карти до края на текущия месец, а действието ще влезе в сила от първо число на следващия месец. В секция Карти ще намерите списък с активни и неактивни карти, както и опции за тяхното управление. Можете да активирате или деактивирате карти, или да смените продукта, асоцииран с всяка от тях, например от Мултиспорт на Мултиспорт Lite. Можете бързо да намерите конкретна карта, като търсите по име, фамилия или дори номер на баркод. А при необходимост, цялата информация за картите може да бъде експортирана в Excel файл за лесен преглед извън платформата на Мултиспорт. В Заявки можете да поръчвате нови карти. Това може да се направи по два начина. Чрез единична заявка или като качите цял списък с служители наведнъж. Секцията позволява и преглед на деактивирани, реактивирани или преиздадени карти. Важно е да знаете, че всички промени влизат в сила от първо число на следващия месец. Така лесно може да планирате предварително, без да се притеснявате от неочаквани промени. Освен за своите служители, много компании предлагат и допълнителни карти за придружители или деца. Те винаги са свързани с основната служителска карта. Важно е да знаете, че ако служителската карта бъде деактивирана, автоматично се деактивират и свързаните с нея допълнителни карти. Секцията Финансова информация ви дава пълна прозрачност. Тук можете да намерите общата дължима сума за даден период, разбивка по тип карти, както и списък на картите, върху които е изготвена фактурата. С няколко клика можете да видите фактури до 6 месеца назад и да ги изтеглите в документ. Благодарим ви, че отделихте време да се запознаете с основните възможности на клиентската зона. Сега вече имате обща представа как да я използвате, за да управлявате картите във вашата организация по най-лесния и ефективен начин. За повече информация посетете ръководството за използване на клиентската зона или се свържете с нас.